Здравейте, Хайзи! Това ще е третия епизод на Hearthstone Rank Up. Ние сме GameSquad.bg и дано да ви хареса. Само да пусна малко музика. Така. Да видим днес до къде ще можем да стигнем. Ще игра с Мекмейдж. Предстои ли служение с игумен? Защото сте набожен? Не, защото сте малумен. Звездите ви обърнаха гръб, макар че сте млад, но спокойно самоубийството винаги е вариант. Търсенето на вътрешен мир ще ви отведе свързана духа на врата до Язовир. Проявете кораж и влезте малко по-дълбоко. Удаването трае 5 минути, най-много. Нищо хубаво не ви очаква днес и в никога. Ка намери опонент. Научно потвърден не си мъчете мозъка, той без това много не е. Само да кажа, че този епизод няма да мога да коментирам, но наслаждавайте се на музиката. А вие, алкохолик, на сухо сте едва от 2 дена, а вече бихте си напъхали даже рендема. Не се очудвайте, що от зоопарка ви гонят. Всички знаят какви погледи хвърляте на конят. Това е твоят хороскоп, твоят хороскоп. Аз съм вашият обичан астролог. Звездите ми го споделят, на вашите услуги съм от понеделник до неделя. Това е твоят хороскоп, твоят хороскоп. Аз съм вашият обичан астролог. Звездите ми го споделят, на вашите услуги съм от понеделник до неделя. Дългите среднощни размишления докараха ви бъбречни камъни и анемия. Живели сте в заблудата, че мисленето става с гръбначния мозък. Направо не мога. Скорпион. Комплексите ви вече са синдром. Няма смисъл да си мажете газа с таном. Въпреки че според интернет това ви разкрасява. Се крием от вас зад най-доказаната здрава брава. Пролетта разцъфна, но вие не ли? Видото ви на ужасно място ще ви отведе. Привлечен сте от всичко живо, дещо диша и яде. Всяка шоколога за му има магнитно поле. Да пази от вашите пози Бог. От страх за безопасността си взехте електрошок. Но спокойно, с това лице излязло от ада. Никой няма никакво желание да ви напада. Интелекта във вашата природа не. Във вашето отсъствие от радост народа пей. Облечен като жена с гол член на гара Тулово. Не е много арт, по-скоро е малко глупаво. Съществуването ви на този свят доказва, че ако има Господ, то той е сляп. Продукт сте на криво разбран тъп майтъп. И няма път назад. Това е твоят хороскоп, твоят хороскоп. Аз съм вашият обичан астролог. Звездите ми го споделят, на вашите услуги съм от понеделник до неделя. Това е твоят хороскоп, твоят хороскоп. Аз съм вашият обичан астролог. Звездите ми го споделят, на вашите услуги съм от понеделник до неделя. Достатъчно. Директно от малката мечка. Идем с космическия кораб, баце! Ще на нафта. Ланса по-натихо, бе. Живели трите прасенца там в горичката наблизко. Точно между Раднево и Тец Марица изток. Не създавали проблеми на своите съседите. С една дума били едни културни свине. А за зла беда в гората се понесъл слуха, че наблизо се е нанесъл некой да е вълка. Във всеобщата паника всички били застинали. Дори два бобара директно се евакуирали.
Решили трите прасета с молба на принтер през нета да се обърнат към кмета, за да вкара имота им в регулация с цел да построят къща и да я оградят с подливател, за да ги пази от свирепият вълк. Но настъпил спор от какъв материал да изтигнат своя дом. Двете прасета решили да го дават еко и започнали строеж от клечки. Ето. Но третото съгласно не било и заложило на сломано бетон и тонк образование, понеже било получило то в института по строителство в Долни Богров. Каштурката на двете прасета бледнеела пред на третото прасенце, двореца, 2 етажа, басейн, ограда, защитен ров и сателит, с който да хваща часът на Билен Цветков. Злият вълк го гръмнали мародери, но историята тук различен смисъл ще намери. Гневни от успехите на своя събрат, двете прасета решили направо жив да го дерат. Пък и понеже едното често преспивало с жена му, решили да го карат направо. Без да влизаме в детайли около личния им живот, ти казвам, че ситуацията приключила с развод. Модерната вила на той прасе, която то построило само с тия две ръце, вече била собственост на развратната му съпруга и любовника й. И тук полуката не е друга, а тази, че като бачкаш неуморно нощ и ден, все ще се намери някой да те обере, така че най-добре вземи да инсталираш аларма, за да нямаш нужда от услугите на СО. Имало едно време през далечната 90-та, затворили вече повечето теки за сета. За по-голяма трагедия от това не мога да се сетя. Ужасно е, гледал съм записа на касета. Баща се прибира, депресирано дома се, чуде се как да погледне в очите жена си, а тя почва да го хока, защото вече не работел. Същевременно се чука с един циганин от хотел и го пратила да мие жени и да шета. Мисълта му бе заета от дупката за клозета. Бащата, както Кензел и Шетъл, се сетил за децата си Хензел и Гретел. А и Хензел бил оправен, боравил с правец, взимал съвети от Джон Атанасов и Лени Кравец. Но за Гретел горката била злочеста съдбата, много често забравяла и рождената си дата. И щом настъпила зората, бащата вместо да вземе децата, пратил некой да е майката в гората. Дал и 2-3 скандета и най-новото судоку я оставил да се изгуби там в дебрите надълбоко. През това време Хензел хем взел да става мъж, хем трябвало да прави 100 работи наведнъж. С едната ръка можел да разгуби калашника, с другата пишел на Гретел тъпите домашни. И понеже таткото с главата хич го няма, сюжета в приказката подлежи на промяна. Методите с шамарите изобщо не работели, затова взел пушката и ги подкарал на гьотери. Първо учил Гретел в дългата и шия, тя на бавен кадър носила буркана с туршия. А пак Хензел го причакал зад старата барака, той тък му бил измислил лечение за рака. След тези 2 убийства, отзет от страдания, откаченото тати заминал за Германия, там се ожени за китайка и родили 2 негри. Ето хепи енд, поне да сте ведри. Фотодолото бабка, бургаската бабка. Занимавате работи, все още. Влизам, все едно не съм излизал. Остараха ли задници, които не си лизал? Вдигам всички лакти на високо. Кажи къде е автора, да ти съм по-напълга. Сярака задници, на жени не станите навици. Е бал съм ви, като циганин даци. Съден съм се гръни с чавици. Техника газ, той газ, плебалци. За мен е представили, аз стоя замъци. Нашите стени си нямат замеси. Хапваме странчо, ги храним принцеси. Танци, марци, амци, цайси. Пазен лазиш по целия дансинг. В центъра на тълпата сам си. Петър си играта, чета там си. Тук не минало и там ще намеря. Пак ще направим на гонка на мера. Става да ловене, трябва цялата бакера. Дойдох да ли пречи на брай кариера. Или на един пол. Не съм господин Фо. Господи е фещо. Господа на микрофоните и още нещо. Не става по-горещо. Нека бъде леща, за чествам. Пак съм шакъл и в момента пак това прекъсвам. Не бъдам след теб, да ма фаресам. Твърде бързам съм, нали дозам. Да съм по-разудял съм. Не издържам долни кубинки, са бегнати пъше и си ги развързвам. Да ги навърша, да се дозволи, аз ще ги довърша. Душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, да си ляга да пречим. Душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, да скучаете. Биче, не се сърди човече, че мисля си, че вече утро към всяка вечер ще се знаете. Пречим, душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, да скучаете. Пречим, душки сме да ви пречим, душки сме да ви пречим, душки сме да ви
начете, не ме разпреля начете. Тегля чертата по начин груб, са нема начете. Приключи клипче пляска, нима започнах рязко. Не исках да ги стряскам до нататък към атласка. Няма да ги правя, да не го повтарям. Няма да ги сварям, тук съм да ги събарям. Няма да лига микрофона, ще го давя, докато ви кажа, че го мога и го правя. И няма чак изписа, категорично ги втрисам. Познавам лично 300, не съм хореш и огрисам. Работя в рап убийства, по-хорошо ми е быстро. Правда бозата им бистра, прав съм когато си поискам. Пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, да си лягате, пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, да скучаете. Вече не се сърди човече, че мисля си, че вече от тук всяка вечер ще се справите. Пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, да скучаете. Пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, да си лягате. Пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, да скучаете. Вече не се сърди човече, че мисли си, че вече от тук всяка вечер ще си справите. Пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, дошли сме да ви пречим, да скучаете. Пречим. Много добре. Занималната говори за другата на римата, демек нейната муза, за истината и още нещо. F.O. Ванката на бита. Си го кажем сега право в очичките малко. Да настъпим на золченцата. Как да стъпим на земята, като ни качват по джанките? Бедните спестяваме, затова фалират банките. Нанкайте, после къде е държавата? Всеки план акумира, що ми стине жаравата. Шавате, ще ме пощавате, що за живот е това? Внушавате си 100 неща, ще се сетите късно, ама че съществуването ни не носи щастие на части. Разчекнат между кредити, човек се чувства частен вече. Крайс не се сърди човече, не само хляба е печен, ама никой не е вечен. Кой реши да съм обречен, как така отдалече? Добре, че поне не понечи на рапа да пречи. Пичове ще чувате още подобни речи. F.O. Кръчеталото от края чак до началото. Няма чакай малко тук началник, занималнята учелник от нормалния свят. Учебника по морал ти е стар, днес не трябва да си умен, за да си газар. Зарад е хвърлен отдава и явно наравно сме само по филмите. Сяка се усмихваме вече само по снимките. Грях или не знам разбрахте ли ме, но искам да живея като в реклама на прах за пране. И всяко утро слънчево, срамата умекотител и избрането си да мога да спестям за изтребител. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумати хора се изгубиха в превода. Е по-разсърден на минималната заплата да засъдне и прокурора и съдията честито лек. Животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден. Ясно е в днешно време, доверието ни ограбва. За времето не ни направи тъжни, а ни садва. Какво е красотата, ако всичко е яко? Какво е самотата, ако я споделяш с някой? Да се гледаме в очите, сякаш някак отвикнали. Търсим мечтите си втренчени в някакви пиксели. Дали не беше по-добре с канал 1 и ефир 2? Слави имаше коса, а Бойко беше в МРР на времето. На митинги трошаха телевизор и само защото спряха куко. Наскоро пък горяха протестиращи пред общините, ама на тях сякаш твърде малко им пука. Кога милиционера се превърна в подкупна кука, как така на село не остана кой да копа лука? Кой ни пробута фалшивата демокрация и кой направи от мълцинствата ни втората нация? Кой пръв повярва, че всичко ще бъде наред, когато педофилите научиха за интернет? Вярно искаме деца, ма децата искат родители. Какъв ли е процента на роми осиновители? Видите ли, това са само социални теми. Как така сме общество без никакви общи проблеми? Тел ми за потекло по облеклото, колко струвам на кило или каква ми е колата, нямам лай за колело. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумати хора се изгубиха в превода. Е по-разсърден на минималната заплата да засъдне и прокурора и съдията честито лек. Животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден.
Бавно изчезваме като банкнотите от полев. Дипломиран безработен, но работи за релев. Помните когато НАТО ни удари рамо, нямаше ИВН на новините, бяха на български само. И като гледам всичко колко е заплетено, тайно съм обмислял и билета си самолетен. Но от това едва ли ще се почувствам по-хетеро, така че предпочитам да остана тук стерео. Нищо, че се точи за основен ремонт, отечество любимо, аз оставам на фронта. Не те вина за нищо, но аз го помня и ти помни, че българче да се наричам съм печелени войни. 240 да са 300 от Спарта и отново да повярваме на личната си карта. Сварени, подготвени да ни трябва от всичко. На сафари сме, живота ми е същия, вечичко отлично. Познавам почерка на измамата и то лично, така че нека зачеркнеме драмата. Двамата с теб истинно нямаме срамота. Автоматично ги дисвам, отписвам и не изпитвам вина. Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумати хора се изгубиха в превода. Е по-разсърден на минималната заплата да засъдне и прокурора и съдията. Честито лек, животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден и пак абсурден. Да си вдигам чоколата, нищо чудно, че не са ми розови очилата. Пак абсурден е денят ни в страната, по-абсурден и по-абсурден и по-разсърден на минималната заплата. И по-разсърден, животът ти в страната е по-абсурден и по-абсурден и по... Въпреки умората зля повярвам на хората, но някъде до първата лъжа най-много втората. И в суматохата гоних ехо към прехода, докато сумати хора се изгубиха в превода. Е по-разсърден. И да падиш килограми, мене няма да ма фани. И да падиш килограми, с мене няма ко да стане. И да падиш килограми, мене няма да ма фани. И да падиш килограми, просто няма ко да стане. Няма ко да стане. Няма мене да ма фани. Няма ко да стане. Няма мене да ма фани. Имам кашончета с листи картончета, се едно съм лавка моя, ма не. Просто на всеки 20 на минути обичам да свивам по едно масе. Виж, понякога в 4:20, понякога просто така, понякога с кафето и абсолютно винаги след храна. Свалям ги, дигам ги, мале, насякъде прав съм са леш. Са влизам и пия вода, бе, на стената варна со фреш. Джими е толкова свеж, давай бе, яш. Чекове, дай микрофони и почва да ги пердаш. Затова живея за тях и всеки албум манах. На здраве на всички авери, проблемите мака ги точно с един замах. Да има пара, бой, да се целим с тях. Мамо, виж ма, аз успях. Боже, прости ми, но вече не знае кое точно не е грях. И да падиш килограми, мене няма да ма фани. И да падиш килограми, с мене няма ко да стане. И да падиш килограми, мене няма да ма фани. И да падиш килограми, просто няма ко да стане. Няма ко да стане. Няма мене да ма фани. Няма ко да стане. Няма мене да ма фани. Джумпърче, спейсбек или както искаш го наречи. Във Варна му викахме пликчи, любимото нещо на всички. И да вадиш килограми, моите няма кой да стане. Моите вадят килограми и няма кой да ги фани. Събирам Алеко Славейков кутии, Стамбулов е в джоба ми. Супер кратки де разговори, ало да, кажи къде си. Виж, ходим по адреси, като Барса, Лео, Меси. Не забележим и пак им бележим. На времето бях млад матрапас, бях изпаднал в екстаз. Като си купи горничка за 300 кинта отново до нас. Да има пара, бой, да зацелим с тях. Мамо, виж ме, аз успях. И Боже, прости ми, но вече не знае кое точно не е грях. И да падиш килограми, мене няма да ма фани. И да падиш килограми, с мене няма ко да стане. И да падиш килограми, мене няма да ма фани. И да падиш килограми, просто няма ко да стане. Няма ко да стане.
Няма мене да ме хване. Няма ко да стане. Няма мене да ме хване. Идвам от един малък град с тънчен вкус. Когато вадна прави удар, всички усещат трус. Няма да се прави шал, фигър, зен чус. Пея бавен блуз, закуска, кус-кус. Затъгъла се чуват клюки, дебнат куки. Лятото от гръдката надолу бузуки. Живеем в система, в която всички сме на схема. Когато ми свърши, просто отивам да си взема. Нарочно всички будни мъже са на въже. Дали парите, славата или дрогата ги тресе. Бягаме по трасе, от което никой не се връща. Кажи ми как да спра, назад да се обръщам. На искрените думи, думите на дете. Получавах мъдрости директно от касетките. На 20 бях будител, са на 30 просто зрител. Тайно вътре в мен мечтая някой ден да съм родител. Не знам